Госпожа Елка Божикова, директор на ПМГ Яне Сандански, град Гоце Делчев, гостува на Топ Преса, която скоро се завърна от САЩ. И логично първият ни въпрос е: какъв бе поводът на това пътуване до САЩ? Поводът беше професионален. Аз спечелих възможността по програмата на Фондация Америка за България. Програмата е училищни лидери за образованието. Всъщност имам възможността да посетя Нью-Йорк и по-специално учебни заведения от различна степен на образование, за да можем да видим как тези, в тези определени училища се постига висока резултатност и какъв извод бихме могли да си направим, така че да подобрим качеството на обучение в българското училище. В тази връзка какви училища посетихте? Училищата, които посетихме, бяха разнообразни. Те бяха с различен статут. Имаше частни, имаше държавни, имаше и общински училища. Те бяха с различна степен. Някои от тях бяха с обучение на ученици от предучилищна възраст до 6-ти клас. Други бяха от 7-ми до 12-ти клас. Така че имаше възможността да правиме разнообразни и много ефективни, според мен, посещения за нас самите. Преди да пристъпим към по-важните въпроси, да ви попитаме какво ви впечатли най-много в САЩ, не само чисто човешки план, но и в не само професионален, но и чисто човешки план. Много неща ме впечатлиха и много често моите близки ми задават този въпрос в първите дни след завръщането ми в България. Но основно има две неща. Разбира се, че Съединените щати са друга култура, друг начин на живот, но в крайна сметка е държава, в която всеки неин гражданин живее като свободен човек, спазвайки правилата. Това е много важно нещо, защото свободата на личността и правилата, които са определени в една държава, са две взаимно свързани неща и просперитета на една нация всъщност се основава на тези две основни положения. Така че там правилата са правила за всички и се спазват от всички. И второто много важно нещо, което ме впечатли, беше това, че в училището, навън, аз виждах хора, които всъщност са научени да си сътрудничат. Сътрудничеството и екипността на това ниво, на което го видях в Съединените американски щати, за съжаление не го виждам в България. Което, за съжаление, не е хубаво. А кое е различното в образователната система на САЩ от нашата и в Европа като цяло? Нашата българска образователна система има изключително много позитивни моменти, на които ние стъпваме и които и днес всъщност се опитваме да развиваме. Това, което е по-различно там, е, че образованието в много тясна степен се свързва с живота, с реалните неща от заобикалящата ги действителност на учениците и така всъщност то е практическо ориентирано. Липсва високата академичност, липсват тежките програми, а се работи изключително добре междудисциплинарно. И това дава една висока мотивираност на учениците за работа. Това дава и високи резултати. Това, което мога да споделя, е, че в няколкото училища, които посетихме, произволно на ученици, които срещахме в коридорите, в свободните пространства, задавахме простичкия въпрос. Днес кой беше часът, който ви бе най-неинтересен? И срещу нас заставаха едни очудени млади хора, които казват: ама как така? Днес всичко беше интересно.
тук, в това училище, в което се намираме. Се намираме за това, защото денят ни е интересен, наситен с много преживявания и аз си пожелах да ми се случва това и в нашето училище. Има ли неща, които бихте искали да приложите в България, от това, което сте харесали в Америка, там в техните училища? Да, има. Има и ще се опитаме да започнем работа в тази посока. Разбира се, това няма да стане изведнъж, няма да е лесно. Аз съм започнала да подготвям един екип от учители, които всъщност ще поставят началото на професионална учебна общност. Общности, които работят в американските училища. И в тази общност всъщност ще се поставят началото на някои ново въведения, едно от които ще бъде по нов начин прилагане на проектно базирано обучение в училище. Ще се опитаме да променим ученическото самоуправление. Тук ще отворя една скоба и ще кажа, че в България от години винаги посвещаваме един ден от учебната година, който обикновено е 9 май, на деня на ученическото самоуправление. На мене ми се иска да се случва така, както се случва в американското училище. Тези дни да бъдат много на брой в една учебна година и учениците да имат възможността чрез ученическото самоуправление да бъдат нашите доброволци във всяка кампания, която те самите организират, да участват активно в работата на педагогическия съвет, да създават една монолитна и добре работеща ученическа общност. А отново пак ще обърна внимание на нещо, което е много важно. В американското училище бях впечатлена от екипната работа на учителите, от духът на сътрудничество, който не е просто една дума, а е реалност. И ако можем да кажем, че в това отношение има на какво да се научим, да, има на какво, тъй като вие знаете, че днес съвременното образование трябва да бъде пряко свързано с изискванията на бизнеса, с изискванията на живота, на новите условия, които са постоянно динамично променящи се. И ако ние искаме да подготвиме младите хора за живота, за това да бъдат успешни във всяко свое начинание, да бъдат добре реализирани, то би трябвало да ги учиме от първия до последния клас в училище на това да бъдат екипни, да си сътрудничат и всъщност да знаят, че това е пътя към успеха. Може би е интересно и на нашите зрители, как протича един учебен ден в САЩ? Той започва в 8 часа и вече, както знаете, всички български училища започват в 8 часа, така че ето една основна допирна точка. От тук нататък в американското училище часовете са с различна продължителност, в зависимост от това каква дисциплина се изучава, те могат да бъдат в рамките от 45 до 55 минутен час. Там може да видите 51 минутен, 52 минутен час. Не са строго регламентирани, така както са при нас. Имат време за една по-дълга почивка и нямат междучасия. Те всъщност започват и преминават от една дейност в друга и завършват около 14:30 часа след обяд, след което учителите в учебна среда чрез екипите, които са създадени, продължават да работят по подготовката на работата си за следващите дни, а учениците, говоря за по-големите, се самоподготвят в училище
И в американското училище не се ползват никакви мобилни устройства по време на учебния ден. Това е абсолютно категорично забранено, така че там нито учители, нито ученици по време на учебния ден не използват мобилните си устройства. Това е основно изискване, което всеки го е възприел като част от своята кауза. Това е приложимо ли е в България? Ако всички сме убедени, че това ще доведе до по-високи резултати, мисля, че няма неприложими неща. Въпрос на желание от цялата общност, която е свързана с образование. А как се осъществява професионалната квалификация на учителите там? По отношение на професионалната квалификация, тя се осъществява многопосочно. Една част от квалификацията тече вътре в училище, тъй като там има учители, които са нещо от типа учители-методисти, учители с много широк опит в професионалната си сфера. И те работят с младите учители, работят не пряко в часа, работят извън часовете. Успоредно с това, там квалификацията тече и много често чрез възможностите на интернет, онлайн. А заедно с това, много тясна връзка се осъществява с университетите. Да речем, в Нью-Йорк една част от квалификацията на учителите минава целогодишно през известният Колумбийски университет, където всъщност се дава възможност на всеки един учител да се докосне до най-новите техники и методика на работа. И не на последно място, искам да обърна внимание на това, че учителите в училищата на Нью-Йорк, които аз посетих, се усъвършенстват с това, че са едни здрави общности и контактуват в извънучебно време. Те споделят своите практики, обсъждат ги и реално всъщност сътрудничеството им води до повишаване на квалификация. Един логичен въпрос. Колко взима един учител в Америка? Ако не може. Много често ми го задават този въпрос. Много често го задавахме и ние там. Отговора обаче винаги започваше от това, че зависи от това в какъв тип училище работи учителя, има разлика. С това дали става дума за държавно, общинско или частно. И успоредно с това винаги трябва да се сравнява с стандарта на живот в Нью-Йорк, който по последните статистики всъщност се явява на второ или трето място в класацията с най-висок стандарт. Но средно отговора на американските колеги беше месечно, приравнено месечно, средно около $6,000. Доста. Там всъщност специалистите от други професии всъщност определено взимат от $10,000 нагоре, така че отговорът е винаги в това, в коя половина от професиите на САЩ се намираш. Американците казват, имаме първа и втора половина. В първата половина са най-високо платените специалисти, които са съответно лекари, IT специалисти, водещи класацията. И във втората половина учителите вземат първите места на втората половина от градацията, която са направили американците. Така че тяхното положение в САЩ е сравнително добро. И за голямо мое учудване има изключително голям контингент от млади учители, които работят реално. Обикновено това са хора от 25 до 35 годишна възраст, масово в училищата, в които ние влязваме.
Това е хубаво, защото някъде четох, се стига, че в България са доста застаряващи учители. Да, но в България не е привлекателна учителската професия, за което си има, разбира се, много причини. В Съединените американски щати, особено за училища, които са проспериращи, които са с високо качество, обикновено кандидатстват между 10 и 20 човека за едно място, което означава, че привлекателността е много по-различна от българска. Много голяма конкуренция, съответно и качеството е по-високо на кадрите, които ще бъдат избрани. Точно така. Един от колегите ми на едно от училищата, които посетихме, отговори, че един много дълъг процес е процесът на подбор на кадри в съответното училище, когато директорът и ръководният му екип се захванат да работят в едно училище, те имат своя програма и всъщност подбора на кадри преминава, е причупен през това кой в най-висока степен може да реализира и осъществи програмата на ръководството на съответното училище. А тук мога да кажа, че видях и много новаторски неща. Там посетихме поне три училища, в които директорите са по двама едновременно. Всъщност директорът не е един, а са двама души, които реализират съответната политика и вкарват новият момент и в управление. Едно училище там, от колко ученика се състои като бройка? Те нямат мега училища и не смятат, че това е добра идея, като под мега училище говорят за училища от 2000 ученика нагоре, които се има в България, макар и да са единици. Техните училища зависят от големината, от това дали обслужва съответният район само, или пък то е привлекателно за една по-голяма общност. Обикновено варират между 500 и 800 ученика, средният капацитет на техните училища. И разбира се, в зависимост от това дали сградата е тяхна или не. Защото тук пак ще отворя една скоба и ще кажа, че ние попаднахме в училище, което беше на 5 минути от Остри. Бяхме така изумени от това, че сградата не е собственост на общината, училището беше общинско. Общината плаща наем на Рокфелер, чиято сграда е на ЕЛО, за да осъществява обучение на ученици в това училище. Така че това го казвам, защото смятам, че разликата е в приоритетите. В Съединените американски щати реално образованието е приоритет и там наистина инвестициите в образованието са много високи, много големи. Не само по отношение на учителските заплати, инвестиции по отношение на база, по отношение на техника. И затова и възможностите са по-големи. Не на последно място ще кажа, че при малките ученици от 1 до 6 клас, във всеки клас работят по минимум двама учители, които си поделят класа на групи. Задължително един учител, който работи с децата с СОП. И за мое голямо учудване, във всеки от тези класове виждах ежедневно родители, които в свободното си време помагат на учителите в тяхната работа. Така че тогава, когато говорим за сътрудничество между учители и родители, аз го видях реално. А до колко държавата се грижи за образованието там и дали се меси в работата на училищата? Веднага ще се опитам да отговоря на този въпрос чрез въпросите, които ние задавахме на нашите колеги. И разбира се, отговора не е еднозначен, но те отговаряха така. Едно училище е по-проспериращо, когато директорът, ръководството прави всичко възможно да осигури в максимална степен свобода на творческа свобода на учителя,
и в часовете за самоподготовка той всъщност дава всичко от себе си, за да внедри нови технологии. А за ръководството всъщност остава така да понесе всички удари на бюрократичната ни система, доколкото може те да бъдат понесени единствено и само от ръководният екип и да се предпазят учителите. Така че колкото повече свобода се дава на учителя, толкова в по-висока степен се постигат резултатите. И аз за себе си си дадах сметка, че ще направя всичко възможно да провеждам точно такава политика, в която учителя има голяма творческа свобода и да изпълнява учебната програма. Дали имат някакви слаби звена в образователната система? Сигурно. Аз веднага забелязах едно от тях. Не съм имала възможност сигурно да видя всичките им слаби звена, защото за това трябват или по-продължително посещение, или повече на брой, за да събира човек от различните места, различна информация, но аз веднага мога да ви кажа, че едно слабо звено е малката застъпеност на изучаване на чужди езици. В американското училище основно се изучава английски и много малко испански. Там, където има много голяма испанска общност от ученици. Поне тези училища, в които ние посетихме. Не видях училище, в което да се изучават някои други европейски езици, като немски, френски, които биха дали възможност на бъдещия млад американец да се вклинява по-лесно в чуждоезична среда. Но може би това е продиктувано от това, че английският език е езика за световно общуване. Но въпреки всичко, аз смятам, че владеенето на повече от един чужди езици дава по-големи възможности на младите хора, така че ето нещо, което всъщност мисля, че е слабо звено в образователната ни система. Както, разбира се, и това, че учениците в техните училища всъщност нямат възможността да изучават на такова ниво, на каквото всъщност ние учиме в българското училище математика. Там, разбира се, нещата са по-облегчени, по-улекотени. И независимо от всичко се развива логическото мислене. Така че трудно ми е да кажа дали това, че учат на по-ниско ниво математика, по някакъв начин ги ощетява или по-скоро това им дава възможност всъщност да развиват своето логическо мислене многопосочно, чрез различни дисциплини. Що се отнася до спорта в техните учебни заведения, те спортуват много и всъщност обръщат внимание на спорта в различните му проявления, но пък за сметка на това имат проблеми по отношение на доброто здравословно хранене в техните учебни заведения. Посетихме много от столовете им, там където има такова организирано столово хранене и трябва да ви кажа, че за голямо мое очудване прекрасната наглед зеленчукова салата, която се предлага, е абсолютно безвкусна. Тя няма този вкус на нашите зеленчуци и си дадах сметка, че не винаги добрият външен вид води до доброто качество. Това на прима виста може би са първите ми впечатления от това, че не всичко е наред и в американската образователна система, но пък ние, като хора, които се докоснахме до една част от нея, всъщност бяхме там, за да видим положителното, което може да бъде посято и доразвито по нас. А как видяхте учениците в САЩ? Кои неща ги различават от българските им връзници, според вас?
Навсякъде младите хора са прекрасни. Те са креативни, пълни с много интересни идеи. Стига да им дадеш възможността да ги развият, да ги споделят, да ги направят съпричастни на по-голяма общност от хора. И това, което мога да кажа, че ми направи много силно впечатление, е във висока степен развитото добротворство сред ученическата общност. Те правят изключително много инициативи, доброволчески. Те се грижат за хора в нужда, за възрастни хора, не кампанийно, а целогодишно. И това е тяхна кауза и ги прави щастливи. Това силно ме впечатли, защото, пак ви казвам, ние в България много обичаме да правим нещата кампанийно, посветени на нещо, а по-скоро не възпитаваме нашите млади възпитаници в това, че това трябва да бъде кауза на живота им. Да помагаш на човека в нужда, на човека, който всъщност може да бъде възрастен, млад, може да бъде твой връстник, и помощта може да бъде различна. Това го видях, реализира го по много различни начини. И второто много впечатляващо за мене нещо бе позитивността и това, че са отворени към това да споделят онова, което им се случва през деня. Позитивността за това, че виждах едни усмихнати хора, които се чувстват доволни от това, което им се е случило през деня. Това, че не видях ученик, който да казва днес колко му е било скучно и досадно. Това ги различава и пак казвам, това е една извадка. Сигурно има и училища, в които може да има и различни неща, но в крайна сметка аз говоря за моите впечатления от местата, които съм посетил. Накрая така, ако можем да обобщим на база всичките ви впечатления и натрупания опит, който имате от това ваше пътуване, какво бихте искали да приложите положително, което сте видели там, тук? Не говорим конкретно за вашето училище. Приложа няколко неща. Ще се опитам да направя засилена, да осъществя засилена работа по отношение на екипността на работата на учителите, защото само така те ще възпитават и създават екипни бъдещи млади хора, екипно мислещи. Ще се опитам да направя промяна по отношение на това как се преподава вътре в часа, защото смятам, че с тази промяна няма да имаме нужда от санкции за ученици, които не посещават учебни часове, а по-скоро имаме едни наистина мотивирани хора, които ще излизат и ще споделят колко интересни неща са научили в училище. Като заключение мога да ви пожелая още доста такива пътувания, които ще бъдат ползотворни за вашата работа, и ви благодарим за това интервю.